Те не говорят същия език. Sad možeš doći tu? Mini pokraj krga. Ako vi mijenjate potičanske vinaги, ще вървят след вас. Значи повечето нещата в залата... Покрай него минавай, гледай да не го закажа. Отдележат и се стъпки и те всичко правят. Скачат, всичко. Покрай обръча. Пак може. Утре колко часа ще бъде Сузан? Ако се... Колко часа ще бъде? Ще избереме някой да се жени. Аз не мога, аз съм 46. Върви си. Ще намерим някой там. Той е 300. Имайте преди, че децата тук ще са година-две по-големи. Ами да. Хайде да уточним, нищо не ни казвате, как ще ни минават годините, какъв начин. Писта! Вяра Караски, браво! Ехо! Ойла репе! Бавничко да не паднеш. Бавно! Подкарай се. Абе, Вяра. А върни се насам. Бавничко. Имаме удоволствието да се запишем, уважително подходим. Има колеги силни, които и за това ви казвам. Харесва ли ти? Да караш ски? Да? Няма да тръгнем. Браво, неща. Опа, внимателно. Внимателно, тия такова пръчки са за това. Ти си застъпвай ските, защото ще паднеш. Не ги застъпвай.